Здравейте отново на всички! Както ви обещах в рубриката "Защо диетите не работят", всяко едно видео ще си говорим за отделен вид диета. И днес съм решил да си поговорим за 90-дневната диета. Едва ли има човек, който не е чувал за тази диета, а за тези от вас, които не знаят какво представлява. 90-дневната диета, по принцип, различните дни ние ядем различен вид храни. В смисъл такъв, един ден сме примерно на храни с повече белтъчини, друг ден на повече въглехидрати и така нататък. Какво е специфичното за тази диета и защо тя до някъде работи и защо не работи? 90-дневната диета при това разделяне на хранителните продукти в отделните дни като цяло води първо до намаляване на нашия метаболизъм, защото ние лишаваме организма ни от много полезни хранителни вещества. И дни, когато примерно сме на въглехидратен ден, самите досещате, че няма как да ядеме толкова много въглехидрати за деня и същото време да очакваме някакви резултати. Защото погледнете реално, ако се изяде примерно някаква торта, примерно, или нещо сладко и то в късните часове, както има такива дни в диетата, няма как организма ни да обработи тези въглехидрати, плюс това нямат никаква хранителна стойност и съответно те ни се трупат под формата на мазнини. 90-дневната диета, резултатите, които повечето хора имат, примерно да отслабват, но на цената на какво? Първо, те поради калорийния дефицит, който по принцип го има в диетата, отслабват много на мускулна маса, което води първо до забавяне на метаболизма. Второ, ние не сваляме правилните килограми, т.е. нашите мазнини остават. По този начин, когато имаме по-малка мускулна маса, повече мазнини в тялото ни, ние губиме енергия, нямаме сила, ставаме безжизнени имах предвид. Просто 90-дневната диета може да имате примерно някакви резултати, примерно много хора се радват, аз свалих примерно 10-15 кг или нещо от рода. Да, но ако погледнете реално, какво сте свалили? Вие сваляте мускулна маса, не сваляте реално мазнините, които трябва да ги свалите, защото първо не подавате балансирано хранене, необходимите вещества, които трябват всеки един ден на организма ни. Това са белтъчини, протеини всъщност, въглехидрати, мазнини, абсолютно всичко. И когато лишаваме организма си някои от тези хранителни продукти в определените дни, ние всъщност забавяме по този начин метаболизма. И вие реално имате примерно някакви свалени килограми, но ако видиме реално размерите, може да сте свалили само с един размер вашите дрехи, т.е. имате едно не толкова добре изглеждащо тяло, защото ние сме свалили де-факто мускулна маса, не сме свалили мазнините, които искаме да свалиме. И при такъв случай сами се досещате, че при едно започване на нормално хранене, всъщност, когато свърши тази диета, йо-йо ефекта е на лице, защото килограмите ни се връщат с двойно и тройно, както при обикновено и при другите диети. Ето защо, за да имаме едни наистина добри резултати, първо, освен че здравословно, ние трябва да се храниме и балансирано и да подаваме абсолютно всички вещества, необходими за нашето тяло да може да функционира правилно и най-вече необходимите протеини, защото без протеини ние няма как да забързаме метаболизма. Протеините са веществата, които хранят нашите мускули и благодарение на това, че имаме добра мускулна маса, това ни помага да топиме мазнините. Не напразно знаете много добре защо спортистите имат толкова сила, жизненост и тонус. Това е поради тази причина, защото имат мускулна маса и благодарение на тази мускулна маса те помагат да топят бързо мазнините и знаете много добре, че един мускулещ човек с мускули изглежда в пъти по-добре, отколкото един слаб човек, който е отслабнал на мускули, а също време са останали мазнините. Това, което всъщност е последица от всички диети, които не са балансирани и са не чак до толкова здравословни. Ние сваляме неправилните килограми, а ние сваляме всъщност мускули, а не сваляме мазнини, което искаме. Ако искате да имате един наистина добър режим и не просто режим, не просто диета, начин на живот, как да се научите да се храните, било то не само за отслабване, било то и за подобряване начина на живот, за подобряване на здравословното състояние. Дори този режим може да помогне за хора, които имат желание да напълнеят, защото
Това е просто начин на живот и на хранене. Който има желание да разбере по какъв начин може да си промени начин на живот, нека да се свържи, може да ми пише в коментари. Изготвям режими индивидуални за всеки един, според здравословното му състояние и това, което той наистина иска да постигне. Работиме индивидуално с всеки един. Затова очаквам вашите коментари и благодаря ви още веднъж за вниманието. Очаквайте следващия път, когато ще си поговорим за нещо наистина интересно, което много от вас със сигурност ще ви вълнува. Основни хранителни продукти, как влияят на нашето здраве, липсата им на тях до какво води и така нататък. Благодаря ви!